Thank you.
Thank you.
Giovanni Natale che thank you.
znam, sad ne znam, sad da se ubije. To vam gre slike, sljedeće da ne ali ovakaj, gremo da i... 50, 100, kiček. Thank you.
Да видим какви подаръци имат холандите. А, подаръците не се виждат, няма да ги покажеш. Че ти може да си. Оле, имаме ли право да ги покажем? Може да няма ни сумочето, каза, може да има калконце. Ти младки. Искаме да видим. Ви искате ли или не искате? Изводи ножа. Кеш ги да не макам, не вали чим де. Бига, картина, не е. А, извинявайте. Подаръците били. Дим баба си на Ария, ако има дивер генсен. Кръсния кръсичка. Нямаме право да ги отваряме. Извинявайте много. Ту е нещо като картинка. Да бъде точен. Ту е часовник. Табла за игра, да ти карти игра. Добре. Не знам какво е, не мога да кажа. Сервис или се духни. Утре в Холандия се го отвори. И ще ви отворим телефон на вас. Добре, да се живи и здрави. Чоджони не си не баба са. Благодарим много. И един подарък има. Специално от красиците. Може ли да го отворим, или? Може. Айде, отваряме. Да видим ти ли лавото нещо какво има. Седначе. Нощ не мъж. Е, какъв мъж се? Що не си направила една чакия? За кой не направи има звездово? Че? Лавца? Не е се. Алцове, не? Бак душир ми се, мама. Благодарим много. Един сервис. Тя да не уректе. Сао шо осуна. Има един подарък свестник, много голям. Останал подаръка с извинение. Тук една ваза, красичката много хубава ваза дава, красива като нея. Цвета и също на роклята отговаря, очите и са като цветята. Лицето и на мъжа срещи, а също прича. Един гледки човек специален, то му пича да играе. Дали краси кошти има пари и ще дава? Не, не. И бракти да видим какво ще има. Пред подарът се забравим още. Пред дадя мразки порници са бяха 150 и още 50-200. €450 до сега от кръсника. Пак е човек ли искаш? Аде, батко, че няма да ми гледа колко да бъде. Thank you.
mozgja dhe ngjere kërësit. Lekë të! Asë zlak! Bëshë të rëzit! Pak!